си играе тук си. Приятел. Да, окей. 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 И да браво ставаш. И започваме. Аз играя с Гром, защото имам стача. Ама моят браво си на холандски, така че просто не спиеш на ума. Голден Бой е този приятел, аз съм Боян. Хоа! Хайде! Имам точно 1000 животи. Окей, моят приятел е тук също. И също има двама други. Които също играят, ама не с нас. О, ужас! Аха! Окей. Който искаш тогава? Окей. Те деца, които сега чуваш, не са... не той. Кой? Шоудаун е. Моят приятел от тези самата има всички от това. Окей, стих. Окей. Чакай, няма да играя с Кром, защото готов. Так. Не, мамо. Старт дроп. Той къде беше? Но, само рер. С кой да играя? О, чакай да спираш се. Това е enough. Colt. И да, по цялото време ще играем на Dual Showdown. Сварям си кутийката, защото съм на една школа за вакансията. И моля да се абонирате на канала. Окей. Защо спря да върви? Защо не вървеше? Айде, къде може ли? Иван! Иван! Не знам. О, не чух. О, окей. Вижте. Ужас. Това беше лесно. О, да, аз съм на... Сериозно? Харесахме го трима. Ступих почти целия храст. Върнах си купите. Защото вече беше шоудаун. С това не умря. 700 трябваше да върна и съм две отгоре. Са видели ли мога да получа код на ранг 21? След трябва да се го дигна на 25. Абонирай се, моля те, и лайкни. Защо приятеля ли ви гони птици? MC Едгар заедно. Наистина ли? Имаше MC Едгар. Ужас. Ти защо се разходиш и гониш птици? Окей, идвам, за да те чуват и теб. Чакай. Както в играта ще следвам теб. Дали? Ужас. Уау! Хайде. Тези MC Едгар са OP. MC Едгар не. Френк и Едгар са направо, заедно. Да, но са OP. Обратно са. Виж сега как ще ги убия. Не, ужас. Да го бидиш, не бяга и просто бяга. Така правя. Имам си гаджета, но не го използвам никога. Защото е зле. И двата гаджета на Colt. Зле. Ужас, не.
No. Използвах гаджет. Айде, стрелям, умирам. Давай да седем пак на 5. Да, окей. Може да седем на 5. Така е много неудобно. Да играеш по телефон станало. Само още един. О, елате, тук е най-голямо. О, да, тук има много сянка. Айде. Ние сме на вакансия. Аз съм на вакансия. Тук живееш. Но може би го знаете от канала ми, който има хуманско име, така че може би не знаете, че играе на български. С кой? С Едгар Хайпочарч или с Демис Хайпочарч? Едгар, но... Той е твърде... Да, окей. Защото Едгар Хайпочарч не е много добър. Едгар... Да, все едно. Фолдър ми е най-добър. Ето, посреда. Аз не я познавам играта. Тази. EA Sports isn't a game. Стегни се. Не сега. То знаеш какво също може да направим? Иван? Какво? Да станем приятели в склад, това също играеш. Да. Защото аз нямам никакви приятели там, само едни, които имам от Brawl Stars, също имат супершалайки като мен. И те никога наистина не играят този това. Защото никога не съм видял да са онлайн. Ужас, не, аз съм... О! Айде, Dynamite, сериозно? Добре, че го снимах това. Дали? Дали? Да. Айде, Dynamite, сериозно, аз губих и той... Дум, аз бля. Там видях някой. Примо. Как оживях? Окей, убих на Примо. Убих го Примо. Имах 12 такива. И умрях. Не знам как умря, но това е много. Защо бих ли на Примо? Красиво, но так. Умрях с О, да, 8 бити наистина винаги много неприятен. Заради атаката му, тя е много силна и може много далеч. А ти ли писата разбираеш, че играеш меч? Ужас, о, не, да. Така. Дай това. За ека ли ще играеш? Или какво? Аз имам М също на 9. Не мога да играя в Рейн с нея. Да. Рейн също е така. Нали знаеш, ще играем нокаут. Да, чакай. Кога го направи това? Аз казах, че цялото филм ще играем до този шоудаун. Окей, упси. Няма значение. Добре, ще го уби. Наистина, само да... Хайде бързо! Ама аз също бях почти умял. И тя имаше 7. Да. А тя също ще ме убие за една атака, така че... О, ужасно. Едгар е бая си. Ти веднага умираш. Ама имаш бая след. О, тогава ще направих нокаут и започна да играеш с Емс. Да. Така. Да, трябва да играем до шоудаун. След това. Емс е доста добра в шоудаун. Защото... Ама от по-далече всъщност атаките на Емс тогава са по-силни. Защото тогава остават малко. Това в началото само за много кратко, нали? Не! Скочи над супера ми. Ами се случва много пъти с гриф. Шупити главата. Аз съм стеж плеер. Тоест стар плеер. Не трябва да играеш Емс. А пък виж,
Моя е в Gold One на Tier 24. О, чакай. Hyper О, не. Charge. Пропуснал ли съм го? О, супер, има още 21 чаша. Трябва да си го купиш. Аз мислех, че... И трябва да го онлогваш до тука и ще можеш да го избереш. Нали го Да, знаеш обаче, гледай, аз почти съм при това с 100 кредита. А ако получа 100 кредита, чакай, има и Ще някакви получиш задачи. дарейко. О, да, може ли да играем? Duels. Не, дуо, защото това не може с двама играчи. Да. Може ли още една игра на Duels? Duo Showdown. Да. Окей. Една последна игра. Окей, чакай, това е 500, нали? Може да кажи, че е 500. О, yes! Тогава ще, ако имам тези 100 кредита, ще бъда по-близо до Драко и ще трябва да платя по-малко такова, за да го получа. Тогава ще може да бери. Yes! И тогава ще можеш да купиш Vehicle Не знам дали ще купувам Брал Пас, защото на мен не ми дава това. Аз не живея в България. Там е по-различно. Там дори да получаваш от телефона и да ги взимаш на училище. Този Едгар беше много слаб. Вико на... 181 живота, сериозно. Окей, дано това... Това беше лесно. Аз умрях за него. Почти. Има ли в тази храти? Чакай, няма да правя супер си. Ако ти иди да прави супер си. Поне имам... Не искам тук. Някой те уби теб, сериозно, аз дори го видях това. А пък аз видях, че някой те уби теб. Да, знам. Да, беше точно същият. Куда са? Смисъл не така, като иска да играеш един път. Баща ми винаги прави това на снимки. Сериозно. Аз съм с едно затворено око и с страната, където ми е чертата. Това аз от няколко години вече имам такъв. Gewoon de spelen 6. Ама наистина аз баяха да съм Angelo, а и пък и че този скин е излезнал направо толкова. Да, но този хайбът е много приятен. Ти имаш Hypercharge. Не, нямам. Нямам Анджело, аз изобщо нямам Анджело дори. Да, защото аз не играех Brawl Stars, когато той можеше да... Видя ли? Какво стана? Ако умра наистина за Кроу. Имам 5 минути. Само. Имаш 5 минути за какво? За игра. Как оживя току-що? О, защо тези викат нещо за Brawl Stars, не знам. Окей, тук сме много деца. И този, който тук ще говорише, ето. Чакай, кажи нещо. Кажи нещо. О, Умирам. Хил! окей, този, който сега говорише, той е този, с който играя. Holy shit. Oh shit. Да, окей, вече знам какво ще напиша. Окей, браво. Не, Шели има супер. О, това беше лесно. О, Едгар. Имаше един Едгар, който убих веднага в началото и мисля, че е този. Това стана и при мен до някъде, ама това беше супер. Ти е завършая аз тази. Откъде като кила? Имах супера. Кой си ползвахме станащо? Хайде да играем на GameCrab сега. Да, много време играхме с душа. Angelo. Ще игра с Angelo. Gem Grab. О, имам вече игра или 600 трофей. Нали беше GameCrab на Haste? Да, беше Gem Grab. Нали? Да. Окей, започваме. И след тази игра трябва да получа Калифорния номер. Имам да
Какво? Що? Защото ми го искаше и има само 5 минути останали. 5 минути останали, докато се връщам вкъщи. И ти нямаш никаква става в това школа, но не ми пука за теб. Или ако ходят хората с теб. Това беше най-вероятно една друга игра. Не, умрях бързо! Аз съм единствения в тази игра, който има Hypercharge. Да, така е. Ти имаш ли? Не. Да, аз сериозно съм единствения Hypercharge в тази игра. Как може да имаш ти? О, така разбира се. Има буст хора. Вау. Много... Hypercharge! Умрях веднага след като си използвах Има Hypercharge. 9 кюбс на земята. Cubes. Искаш да кажеш, че... Хенс. О, играя онлайн с Иван и трафим се YouTube. Дали. Имам се това. Ужас. Не мога да го хвана. О, ето това нещо. Защо трудно толкова много... О, много печелим. Бягай, бе! Някакъв театър. Театър не сенчето. Аз наистина имам 12 такива, не мога Да, да умра. Golden Boy е Иван. Тук е едно друго дете, което се казва Максим. Нали? Не. И заради мен спечелихте. Да. Не само заради това, другите са малко. Ей, Ти си стар плеер. окей, аз на теб ти давам кудос. Чакай, ще... Благодаря. Дава ти кудос. И чакай да му пуша телефона. Как цели си? Да, с този колко. О, ес! Беше нямам да играя с колко. Окей, на битка. Чакай малко. Това са много монетки. Иван, какво правиш там? Макс искаше малко да поиграем, така че му давам. Просто ливци има. Аз ще му пуша телефонния номер. Да. Плюс 45 трябва да я натисне. 4-2. А, 77. 77. Иван, ще играем ли още? Да, е сега. Окей. 4-5. 71. Окей, обаче сега Иван още не играе. И играех онлайн, в момента да снимам, чакай ще позирам. За да не чакат много. Това е край на филмчето, така че чао!